Здравейте! Днес се намираме в Централния парк в Брюксел, където може да се насладим на тези прекрасни скулптури от съвременен белгийски скулптор. Неговото име е Филип Гилак. Тук той ни радва с скулптури с чувство за хумор, с намигване. Първоначално може да се види, че това са на пръв поглед, може би котка и птичка. Тази тук мишка е всъщност. Понякога е птица, понякога е мишка. Влизат в различни роли, но са много забавни и с огромно чувство за хумор. Местото е интересно, тъй като всъщност тук е изнесената сцена на Кралския театър. Има една голяма шатра, където се играят изнесените представления. Макар че има и заведения, спортуващи хора, така че местото е обживяно допълнително. Може да се разходим и да ви разкажа някои неща за този съвременен скулптор, който внася много настроение и дух в градската среда. А тук сме пред една много интересна скулптура с препратка вероятно към манекен Пис, тъй като в Брюксел обичат тази тема, само че тук е кученце. Зад мен е една много интересна трактовка на поговорката бързо и бавно. А пък малко по-встрани, пак зад мен, може да видите самия скулптор, който дава интервю в момента. За себе си Филип Гилак разказва, че първоначалните му опити в скулптурата се дължат на твърдото картофено пюре, което майка му сервирала за вечеря. Не било апетитно за ядене, но пък именно от това картофено пюре младият Филип Гилак направил първите си скулптури. А тук виждаме душата на ексхибициониста. Тук ролите са сменени и балерината вече е доста по-масивна. Началният тласък е винаги важен. Може и да не ви се вярва, но тази колекция от огромни скулптури е временна изложба. Създадена е, за да бъде показана първо в Париж, с одобрението на кметицата на Париж през 2018. Кметицата била очарована от идеята и ентусиазирано помагала, но имала едно категорично изискване. Община Париж да не участва с никакво финансиране, нито цент. Ето защо някои от скулптурите са предварително продадени на частни колекции, с оговорката, че ще попътуват из различни европейски столици по изложби, до тук вече 5 години, и чак тогава колекционерите ще си ги получат. Пред самата магическа флейта едно намигване и към лекарската професия. Лекаря преглежда птичката, но отзад в ръката си крие една вилица. Може би предстои нещо вкусно за пиренцата. Транспортирането на тези огромни скулптури от по тон и повече си е скъпо предизвикателство. Ето защо, след задълбочени калкулации, екипът на Филип Гилак решава да си купи своя собствена техника за транспортиране. Излизало в пъти по-евтино. И да завършим последно пред скулптурата на един колега от колекцията на семейство Ив Бернар Деби. Благодаря ви, че бяхме заедно и днес. До скоро!